Здравословно готвене – удобният начин. Запознайте се с уреда за бавно готвене Крокпот. Вълнуващ подход към готвенето, който ви позволява да се храните здравословно и да приготвяте вкусни и полезни ястия, от предястията до десертите. Готвенето с Крокпот е чудесно за заетото ни всекидневие. Подвижният керамичен съд на някой от моделите Крокпот може да се използва директно върху котлона за сотиране и обработка на продуктите преди готвене. Просто режете, сипвате и това е всичко. А с таймера за обратно броене на програмируемите модели, знаете с точност кога яденето ви е готово. С Крокпот бавното готвене на продуктите в собствения им сос запазва естествените им вкусове. Така може да гледате леко и безгрижно на живота, но и на масата ви да има домашно приготвена храна. Ако искате да притоплите ястието по-късно, поставете подвижния керамичен съд директно във фурната. А когато свършите, почиствате лесно, като го сложите в миялната машина. Висококачествени и лесни за употреба. Уредите за бавно готвене Крокпот с дизайн за всеки стил и вкус. Като създатели на оригиналния електрически уред за бавно готвене Крокпот, ние продължаваме да въвеждаме новости в храненето, удобството и ястията с превъзходен вкус. Присъединете се към революцията на бавното готвене с уредите Крокпот. Те са вече и в България. За информация и поръчки посетете slowcooker.bg.